Скъпи гости, ние днес ще изпълним със съдържание идеята си месец март, месец на настъпващата пролет. Ние сме бяло и червено, за живот и здраве тъй отреден, чак до първа пойна птица да ни върже с мечица. Бяло и червено, за живот и здраве, тъй отредено, да ни кичат по премени на лица за смени. Тази година успях да дойда при вас, деца. Затова искам да ви разкажа какво правих цяла година. Цяла година плетох, предох, работих, направих мартинички за всички. С тях ще закича агънцата в полята, дърветата в гората, донесла съм и за вас, деца. Да посрещнем с радост и мартинички пролетта. Да сте живи и здрави, бели и червени, румени засмени. Но от дългия път, който преминах, доста се поизморих. Искам да почина, но да ви попитам, знаете ли песен за баба Марта? Да! А ще изпеете ли? Да! Добре, драго ще ми бъде да ви гледам, да ви слушам и да ви се радвам. Започвайте по-скоро, деца. Мартенички сял